как да станем по-богати. Рецептата на икономистите и новия вице-премьер госпожа Марияна Николова говори за повишаване на доходите. Политическите партии всички говорят за повишаване на доходите. Протестите също, Влади. Интересно на икономистите какво мислят? Определено това е тема номер едно в българското обществено пространство. Именно поради тази причина поканихме в студиото икономисти с сериозен бекграунд Петър Ганев и Радослав Пашов. Здравейте и добре дошли. Иска ми се в началото да встъпим в разговора с директния въпрос. Как се повишават доходите в една икономика? Господин Ганев. Доходите са процеси и производна изцяло на частната икономика. На създаването на блага, производителността, намирането на пазари и в крайна сметка и заплащането и покачването на доходите на хората, които работят. Разбира се, държавата участва по много начини, чрез регулации, които така или иначе са в сила в осигурителна политика, в трудова политика и опити за някаква тяхна промяна, включително и през плащане през бюджета. Но много често този разговор го ограничаваме около бюджета. Всъщност той е много по-голям и касае цялата икономика. Това, което е интересно, че малко вече е затворен, т.е. бюджетният разговор е почти изчерпан. Ясно е каква ще е рамката. 10% за всички в публичния сектор, 20% за учителите. Ето, доходите се повишават, ама това са доходите в бюджетния сектор. А как расте, как расте дохода на домакинството? Господин Пашов. Рецептата вашата, защото чухме господин Ганев, каза инвестиции. Да, истината е, в основата наистина стои частната собственост. Без значение на каква икономическа теория изповядваме, това е един бенчмарк. Всичко се върти около частната собственост и условията тя да се развива. Но факт е, че колкото и не се харесва, държавата е един активен участник през трите си функции, които изпълнява. И да, тя е инструмент за увеличаване на доходите, като тя пряко се намесва за увеличаване на доходите обикновено в такива социални групи, които вече са извън трудовия пазар или по някакви причини, както в момента са спори за децата над 18 години, за майките, които са в особена социална група, т.е. те сами не могат да бъдат част от свободната пазарна икономика, тъй като има някакви външни фактори, които им пречат да бъдат. В този случай безработни пенсионери също. Да, безработни. Това казах на хора, които вече са извън трудовия пазар и по обективни причини. Така че държавата е този инструмент, който може да увеличи директно доход. Но естествено, че аз да го направя, трябва да има една подложка отдолу. И тази подложка се състои в това да има едни добри икономически условия, които да се създадат. Добри икономически условия. Обаче може ли държавата да помогне процеса за нарастване на икономиката и доходите в частния сектор, например? Като натиска цените. Казва, тези цени няма да се увеличават по този начин, ние можем да си купим повече неща. Или не на наценките да растат определен праг. Това също са методи. Тук вече разговорът е доста по-различен, тъй като там по-скоро държавата може да попречи. Тоест, като тръгнеш да се месиш в наценки, в цени, ти по-скоро може да убиеш този пазар и в крайна сметка ти има по-малко заплати, например, в това пазар и по-малко избор в самите обекти. Как? Защо, ако държавата се намеси, може, примерно, ако се намесва в цените, да кажем и каже, няма да растат цените, да речем, на хляба, както имаш такива предложения политически, на горивата, защо да... Знаете, когато регулираш една цена, най-лесното, което може да направиш, е да има дефицит на съответната стока. Никой няма да продава на загуба. Интересно е, че много често на ценките всъщност отново са продукт на една или друга държавна политика. Такъв е случая точно с горивата. Там, ако има наценка в България, която най-вероятно има в някакви стотинки, не говорим за 20-30, най-вероятно 10 стотинки, тя е производна на някакви политики, които заглушават конкуренцията. Тоест държавата е помогнала за по-скъпото, а не за по-евтино. Господин Пашов, обаче има притеснение, че едва ли не частните играчи, не всички, но определени в определени сектори, манипулират пазара, имат много по-големи наценки, едва ли не ограбват потребителите. Да, това е факт. И тук е точно ролята на държавата, всъщност тя не е административно да регулира цените, тъй като това сме го играли, нали? Резултатът е бил видим. Всъщност тя трябва да се намеси малко по-активно върху това да създаде условия повече играчи да влязат на пазара. Всъщност ние всички икономисти знаем какъв е проблема, нали, в цените на горивата. Проблема е, че има един основен играч, всъщност с неговите данъчни складове, който ограничава на влизането на нови играчи на пазара. Изискването за данъчни складове, ако погледнем да, така. Да, както за съжаление финансовия министър Владислав Горанов няколко пъти мисля, че му беше зададен този въпрос да отвори малко повече информацията в този сегмент. Има мълчание, което е грешка.
Тук държавата трябва да се намеси всъщност да създаде условията за повече играчи, за по-голяма конкуренция. Тогава ще спаднат приходите от акцизи и прочее, което пък е още едно перо, от което се набавят приходи за други социални политики. Трябва да се увеличат по принцип. Колкото повече играчи има на пазара, при равни други условия, нали, би трябвало да има повече данъци, които да се платят. Трябва ли да се променят обаче данъците? Ами, пак е дебат, който е затворен за следващата година, тъй като вече горе-долу приключи тази тема с някои дребни вдигане като старите автомобили. Да, старите автомобили, голям казус и голямо политическо. Но да, ето, единия от. Тъй като в момента вече последните данни излезнаха трето тримесечие на 2018, пазара на труда си е стигнал тавана, не създава нови работни места в абсолютна бройка, тъй като и населението пада, все пак коефициентът на заетост расте. Но безработицата при жените на минимум, откакто има държава общо взето. Под 5% никога не е било конкретно за жените. Така че ние няма да успеем да създадем нови работни места, тъй като вече няма как да стане без някаква много сериозна промяна. И в тия условия, за да вдигнеш доходи, трябва по някакъв начин още да подкрепиш икономиката. Това не става с по-високи, а с по-ниски данъци. Доходи има най-различни, като заплата, като наем някакъв, лихви, като примерно дивиденд, лихви и прочее. Обаче пенсиите. За пенсионерите. Как да се направи така, че трайно да се увеличат пенсиите за хора, които не са трудоспособни, вече са вън от пазара? Господин Пашов. Вариантът е само един. В смисъл, общото благосъстояние, т.е. през частния и през държавния сектор, да бъде повишено. Т.е. да стимулира икономическата активност, която да генерира да се генерират по-добри обороти. Защото БСП казва, обороти, че е възможно сега да се индексират още от началото на годината, че има резерви. Сега му е времето за инфлация. Значи, ако гледаме, че реално наистина излизаме на бюджетни излишъци, т.е. винаги бюджетната програма е малко по-консервативна, отколкото реално излиза, да, могат да се увеличат. Също смятам, че може да се направи индексация на тези пенсии. Въпросът е, че в момента и е редно. Нали, аз винаги съм поддържал философията, че хората, които, нали, вече си за трудов пазар поради пенсиониране, хората, които го коментирахме по обективни причини, не могат да бъдат част от трудов пазар, трябва да бъдат подпомагани. Нали, това става. Въпросът е трайно как да стане. Кажете ви, да, това става през икономиката, това става с държавата с активна намеса, т.е. като създава условията, и това, което ще дойде съвсем скоро, нали, ние трябва да мислим малко 2-3 години напред, че ние стигаме вече тавана. Тоест, това, което каза и Петър, нали, безработицата на рекордно ниско ниво, трябва вече да мислим в постигната, че държавата по-кенсиански съвсем скоро ще трябва да се намеси, за да създаде малко по-активно съкупно търсене. Какво значи кенсиански? Да, за да може да се стимулира търсенето. Две неща са важни за пенсиите. Първо, едното е очевидният извод. Ако виснеш на държавата, както става с пенсионерите по тази система, ще бъдеш ощетен. И в растяща икономика, тия, които работят по-бързо, ще растат, на тебе ще е по-ограничено. После демографията го задава. Решението на това е да има повече спестяване, т.е. нашето поколение да може да спестява повече, за да си осигури само по-добри стъжни. Т.е. това е съветът към тези, които работят. И другото, разбира се, там, където има дупки, се затворят. Ето конкретен пример. Нали, на полицая, тъй като е тежко, му даваме ранно пенсиониране, обаче той се пенсионира рано и остава на същата позиция да работи. Хем взима пенсията, хем продължава да работи. И това няма да се поправи в следващия бюджет, се поправи само за администрация. Петър Ганев, Радослав Пашов. Честно. С ясни, точни тези. Обучително дори. Благодаря много, господа, за участие.